Какво правиш? Измори ли те? На клип ли го направи? Айде. Не, той иначе няма смисъл, ако не е на клип. Айде. Снимаш ли? Да, бе. Браво! Браво! Ей! Аре, да, още 2 секунди. Чакай сега. Айде! Айде, Алекс. Алекс си. Айде, браво! Айде! Лай! Браво! Браво! От слънцето сладкото да. Айде. Оу. Ти се подкачаш ли, бе? Да, това обичам подкача. Айде. Много бързо клип. Стига. Айде да ходиме. Виж, целта ни е да ходиме. Но да си подкачаме до утре. Тука. Стой мирна. Айде. Браво! Опа! Браво! За тази една дължина на килима е прави. Дай обратно. Принцесо. Браво! Айде сега така. Ставай. Алекс. Алекс. Айде. Браво на дете. Айде. Измори се, Мани, още да почине. Пръщите, къде са пръщите? Не, измори се. Стига.